Здравейте! Днес ще си говорим за някои нерадостни събития, които могат да се случат с нашите автомобили. За съжаление, в натоварения градски трафик може да се случи да претърпим леки ПТП-та. Какво да направим тогава? Тогава се попълва двустранен констативен протокол. Как да го попълним и как да реагираме? Първо, запазете спокойствие. След това, вдигнете мобилния телефон и незабавно уведомете компетентните органи на номер 166 или 112. Оттам ще регистрират ПТП-то и ще ви дадат номер на ПТП-то, който номер запишете най-отгоре на двустранния констативен протокол. След това започвате да попълвате двустранния констативен протокол, като е много важно да го направите на мястото на събитието. Започвате да попълвате дата, час, местоположение, дали има леко пострадали. Ако има, задължително трябва да извикате полиция. Ако не, може да продължите с попълването. Отбележете дали има материални щети. След това започвате да попълвате данните за водачите и за превозните средства. Първо започва да попълва водачът, който е под номер А в двустранния констативен протокол. Това е виновният водач. Запомнете, виновният водач попълва колонка А. Попълва се име, фамилия, адрес на собственика на автомобила и съответно телефон. След това данните за превозното средство. След това застрахователя и данните за полицата гражданска отговорност и съответно атрибутите към нея. Въпросът, който е изписан най-отдолу, покрива ли застрахователната полица материални щети на превозното средство, означава автомобила има ли застраховка каско. Така че отбележете дали имате застраховка каско или нямате застраховка каско. След това под номер 9 са данните за водача на автомобила. Попълвате ги грижливо и старателно. Изключително важно е да не забравяте да пишете телефон, за да може да има връзка между двамата водачи, в случай, че има сгрешени данни, например. След това отбелязвате внимателно какви са увредените детайли по автомобила с хиксче на картинките под точка номер 10. След това в точка номер 11 пишете какви са увредените детайли. В средата на двустранния констативен протокол трябва да нарисувате скица как се е случило събитието. Не е нужно да сте големи художници, просто маркирайте нещата. Не забравяйте да отбележите с хиксчета в средата на констативният протокол и обстоятелствата, при които се е получило ПТП-то. След това по същият начин се попълват данните и от невинният водач в колонката, която е с буква Б. След като е попълнен двустранния констативен протокол, двамата водачи се подписват най-отдолу. Като водача, който е виновен, е важно да изпише признавам вината си и след това да сложи подпис. Единият екземпляр от протокола остава в единия водач, а другият екземпляр в другия водач. До 7-дневен срок трябва да бъде предаден двустранния констативен протокол в застрахователната компания на виновния водач. Пожелаваме ви да не ви се случват подобни инциденти и наистина да карате безаварийно. Но както видяхте, не е нещо сложно, дори ако се случи. Това е всичко от нас. Чао!